Какво става, хора? Аз съм Влади. И ако не знаете кой съм, аз съм Влади. И това е новия ми канал, така че моля абонирайте се и сложете лайк. Днес ще играем Кика Лъки Блок. До сега не съм я играл, но знам какво се прави. Да я играем. Ще е хубаво, ако заради днес де. Мисля, днес искам да играя. Добре. Добре. Трябва да отидем тук. И да ритнем Екса. Пам! Айде. Не мисля, че е толкова добро. Тук е Escape Tsunami или какво играем, бе? Ние играем Кика Лъки Блок, не Escape Tsunami. Бе. Добре. Взех лира. Май не е добро. Само $3 в секунда. Но ще трябва да стигнем до края и да вземем най-добрия лъки в играта. Така че, айде да го апгрейднем. И сега ни дава $9 в секунда. Пак не е добре, май. Какво знам аз? Не съм я играл. Добре. Гиричка. Аз тук... Какво е това маршмело? Аз тук ще ям или какво? Що трябва да ям сега? Добре. Трябва да отидем на 100. Дай робот такъв. Това ще го забързам. Добре. Сега сме по-бързи. И почти стигнахме. Добре, на 100 сме. Добре, може да спрем. Добре. Сега отиваме да си апгрейднем спидът. Добре. Безплатно. Вече не е безплатно. И сега... Добре, и... Ритаме! Да видим... Кристиано Роналдо! Май има мутация. Гангстър футера. Не може да ме хванеш, твърде бърз съм. Не може да ме хванеш. Много си бавен. Така че, може ли да се абонирате, защото нямам робъкси? Да. И това би било по-лесно за Фотън. Защото той има 1 милиард робъкси. Аз имам 0. Безплатно там пише. Не безплатно. Безплатен брейн. Просто гангстър футера. Нека апгрейдне. Вече ни дава $100 в секунда. Това е добро. Чуме сега. Може ли да ми дадеш брейнрот? Май си силен. Това левитира, бе. Добре. Той има Ева брейнрот. W брейнрот има. Може да си W човек, ако ми дадеш един. Нали? И скоро ще ме знаеш, ако стана известен някой ден. Вече сме. Добре, имаме вече много пари. Нека апгрейднем и този гангстър футера. Добре. И сега... Мисля, можем ли да си апгрейднем следващата гиричка? Да идим. Май не можем. Добре, чао. Сега. Run upgrade. Що чета това, бе? Да, не ми говори. Просто да си апгрейд. Идеално. Сега... не. Трябва да тренираме. Давай, Влади. Ти можеш, Влади.
Ами, ще го забързам видеото и ще съм тук, когато е готово. Добре, хора, най-накрая сме на 204 и сега ритаме и... добре. Айде! Давай. Да. Стигнахме на нова ерия. Не, пак сме на рея. Щъпо. Този път имаме мутация, супер. И бам! Добре. Сега нека да си поставим втора гангстер футера в базата. Май вече може да си купим следващата гира. Само да взема още малко пафички. Добре. Айде. Здрасти, приятел. Ще само като знаеш. Бам! Вече имаме рея. Да видим колко добра е. И дава по... Не знам по колко. И ще забързам докато съм до 300. Така че след малко ще забързам видеото. Това беше бързо между другото. Добре. Не. Всъщност ще отида на още 100, така че сега идвам. Даже още 200. И добре, хора, вече сме на 624 даже. И сега да видим колко надалеч можем и... това не беше много добро. Но да видим и... Пак на реарията. Сега ако ми се падне пак това... Добре, бърбър потъпим. Я колко е? 44. Ще се самоубия, да. Да. Добре. Трябва сега по-нагоре да удари. Това беше много слабо. И... това е добро. И сега... Ритай! Бра. Добре. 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 Стига са анимация. Бягай! Не бях толкова добър, ама има мутация. Взимам само нея с мутация вече. Сори, ама леко съм болен, ама... Какво да се прави? Нищо не може да се направи. Така мисля, бе. Вече получаваме много пари. Може някъде да видим. Това ми каза хай нупли, бе. Абе, ти се едно си много силен, бе. Пътеките. Бра. И се мисли да... Не, това май не е неговата база. И не мога да видя на кой базата е. Това ли е неговата? Къде пише? Я да видя юзернейма ти? Ама защо не може да видя сега пак юзернейма? Я? Добре, това ли е твоята база? Пък на мен ми казва много. Това е добро. Мога ли така...
С това пари. Той не е чак толкова добър. Ако стана. Опа, вие да исках да направя снимка. Ще махна тези снимки, значи. Добре. Така. Вече имаме 225. Вече имаме 230 хиляди. Това е добре, това е добре, това е добре. Сега ще апгрейд. Не, мисля, че можем друга да апгрейдваме. Мисля, че мога да апгрейдна гиричката. И колко струва? Да, мога. Това дори не е гиричка. Това нещо си там я. Получаваме много секунда. Сега ще върна. Ще запитам до чета на 1000. Добре, тук съм хора и вече сме на 1000 кик пауъри. Да видим колко надалеч можем да го изритаме. Това е добре, това е добре, това е добре. Даже ми каза екселент. Седна ми е господин. Добре. Добре, мисля само да се просто да се самоубия. Но още ми трябва много по-силен да съм, за да стигна до другата ерия. Кой е най-добрия бревен? Как беше това, бе? Забравяй го. Добър май. Мисля, че да, ще ребъчнем. Сега не можем. Не! Кик пауъра ми се отиде най-надолу. Значи, може ли да съм толкова прост, значи? Как няма кик пауъра да ми отиде надолу, бе? И това е най-важното на ребър, ще маха най-важното. Не мога повече, така че ако ви е харесало видеото, сложете лайк, абонирайте се и коментирайте за част 2. Чао!